това видео ще тествам някои от новите им продукти на Bell Hypoallergenic. Започвам с основа за грим против зачервявания. Anti-Redness Primer. Някаква зелена е. Казвам, не знам много как да размажа. Минимално нещо се усеща миризма. Предполагам, че трябваше да нанеса с пувчето, а не с ръце. Няма миризма, но може би моят кожа мазна. Леко омазнява кожата. Сега не съм нанесла перфектно, но толкова ще остане. Заглажда кожата. Може да се каже, че мисля, че да, по-малко са червените места. Ще продължа с гел с 25 фактор с алоe за под очите. Ползвам новото купче от адвент календара. Никога не съм сигурна колко точно да нанасям. Правя така. И от тази страна може да не е равномерно, но и сега с пувчето мисля, че ще взема така. Трябва хубаво да се нанесе, за да не остава бледо. Тоест да не остане следи. Отново няма никакъв мирис. Ще сложа от прозрачния гел за вежди. Мирише на нещо, което предполагаме е някакъв екстракт от растение. Извинете. Той и замигли, но не съм сигурна дали трябва да сложа, при условие, че слагам спирала, дали е окей да сложа и този гел. Май не. Затова ще го сложа само на вещите. И ми е трудно, държайки в едната ръка телефона, в другата да правя това нещо. Тук честно казано не знам как се оценява продукта, но просто прозрачен гел за вещи. Какво друго да сложим? Приготвих този руж. Нека го пробваме. Ще нанеса малко повече, за да може да се види на камерата. Не съм сигурна дали нанасям както трябва, просто така го усещам, така го нанасям. За да си задълбоча познанията по гримиране, трябва да и да чета. Но нямам такова време в момента. Толкова много продукти имам и е хубаво да ги използвам както трябва. За максимално добро гримиране, разбира се. Може и да прекалих, не знам. Защото тук не се вижда. Трябва да взема телефона на светлина да видя какво съм направила. Може би да. Прекалих, но да. Малко идва по-червен за мене. Може би ще слагам по-малко просто. Нека да не се ми спирала. Бях приготвила и сенки, но няма. Ще стане прекалено дълго. Нанесат спиралата за свръхобем. Ясно е, че така не мога да нанеса перфектно и прецизно. Не мога да кажа. Да, разбира се, че има разлика, но не мога да преценя колко е хубава.
Чепчицата е хубава, разделя миглите. Както казах, така ми е трудно да я нанеса перфектно. Сега гримирам едното око. Ето виждате. Не цапа, не е толкова течна. Много от спиралите са невероятно течни и невероятно много цапат. Така че давам положителна оценка за нея. И последно ще нанеса такава фиксираща пудра. Според мен трябва да се нанесе върху ружа, но не съм сигурна. И с такива базови продукти, т.е. реално хем съм гримирана, хем видимо нямам кой знае какво по мен. В смисъл, че те са такива неща, които просто прикриват несъвършенствата. Изключение на спиралата, разбира се. И това се получи. Ако ви е харесало, ако искате да гледате подобни видеа, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. И да, кожата е много по-хубава. Предвид принцип на съвършенствата, които имам, личи си, че има грим. Желая ви хубав следобед!